Здравейте, аз съм Стоян от Мана България и в това видео искам да ви покажа как можете да дупчите много прави отвори. Тъй като, както знаете, когато дупчим, може отвора много да се изкриви наляво или надясно. Затова сега искам да ви покажа как можете с супер лекия перфоратор на Festo с 1,8 джаула удар, когато трябва да дупчите, вие да направите много прав отвор. Преди да ви покажа, ви подканям да се абонирате за Facebook канала ни, да ни гледате в YouTube, в Instagram и в TikTok, за да можете да виждате още много полезни такива видеа. Сега трябва да сложим ето такава стойка. Това не е стойката за знамето. Взимаме си първо един молив. С молива си бележим къде трябва да ни бъдат отворите. И след това аз ще използвам анкерчета. Ето такива анкерчета. Те обаче не минават през отвора на нашата планка. Затова аз ще си я разпробия и преди да сложа свредлото за бетон, ще вземем един ето такъв SDS Plus към Fast Fix на крайник. Слагаме си го в перфораторчето. Взимаме си съвсем стандартен патронник и взимаме, наточили сме си бургийка свредло за метал. Включваме перфоратора само на въртене. Една по една дупките ги правим, така че отдолу да няма нищо. След като си продупчихме всичко, махаме стружките. Белязали сме си къде трябва да ни бъде отвора. Махаме патронника с средлото за желязо. След това махаме Fast Fix на крайника. Прибираме си го. И си взимаме бургията за бетон вече, която ни е. За да направим по-точен отвор, можем да започнем да дупчим с по-малка бургика, примерно е с тая осмичка. Аз трябва да направя десятка отвор и сега включваме си на удар и можем да си пробиваме. Когато пробиваме, знаете, че перфоратора може да ни мръдне наляво-надясно, на всякакви посоки. Затова ние, за да си гарантираме, че няма да ни мръдне, си взимаме ето това, някаква геобразна планка. И тази геобразна планка я слагаме там, където трябва да ни бъде отвора. Започваме да дупчим. След това си взимаме планката и тя може да ни бъде като водач. Следващия отвор пак си го започваме. След като го започнем, взимаме си пак нашия водач, геобразната планка. След като си тръгне отвора, можем и без водач. Той вече си е прокарал правилното разположение на дупката. Отиваме към следващата дупка. Взимаме си водача и следва четвъртата дупка. Тук имаме малко отвор от бетона до нея, затова първо започваме да дупчиме направеното място и след това ще изправиме. Ето вече си взимаме водача и си го слагаме. След като сме си пробили с по-малката бургия, осмицата в случая, следва да си вземем десятката, която е нашия размер и просто да разширим отвора. Този метод на дупчене ви гарантира, че когато слагате анкери, няма да ви избягат. Някои хора казват, че не е нужно. Аз лично предпочитам така да се позаиграем. Гледаме колко трябва да пробием, за да знаем. Ако тоя прахоляк не ви кефи и сте някъде на затворено, горещо ви препоръчвам да не го дишате. Аз за щастие съм на отворено и духа доста вятър, но ако бях някъде вътре, щях да си използвам ето тази приставчица за прахолавяне, която виждате, дори и десятката бургийка влиза в нея без никакъв проблем. Перфоратора е доста лек и е супер силен, затова е много предпочитан от хората, които имат да правят бързи монтажи с средла до 12 мм без никакъв проблем. Можете да го поръчате още сега от линка в описанието. След като успяхме да си направим отворите за планката с нашия много лек акумулаторен перфоратор, който вече е предпочитан от всички майстори, понеже нека сме си искрени, батерията cordless, без кабел, т.е. ни дава много голяма свобода. Сега, преди да сложим нашите анкери, трябва да махнем този прахоляк. За целта аз ще го измуча с прахосмукачката. И трябва да знаете, че въпреки, че отвънка сте изчистили прахоляка, вътре в дупките си има още прахоляк, който трябва да го махнете. Има помпички, но аз ще използвам сгъстен въздух под налягане за електроники. Има и едни четчици, с които можете да прочиствате отвора, когато правите химически анкери. Аз ги нямам. Сега ще ви покажа, гледайте какво става тук. Виждате ли колко прахоляк излезна? Затова вкарваме муштука на сгъстения въздух в отвора, а прахосмукачката си я държа до отвора, за да не се разпраша излишен прах. Отиваме към следващата дупка, гледайте какво ще стане. Без прахосмукачка, гледайте.
Сега вече сме си с пърхосмукачка, за да не го дишаме това. Следващия отвор, гледайте без пърхосмукачка какво става. Опа, изсмукахме и една гайка даже. И последния отвор, направо с пърхосмукачка ви показвам. Благодарение на пръхосмукачка няма да дишате никакъв прах и повярвайте ми, това ще удължи вашия живот. Следва танкерчета, които си ги слагаме в отвора. Взимаме си едно чупче и ги зачупваме. След като сме си пробили всичко, монтирали сме си анкерите, идва ред да сложим планката. Слагаме по една гайка и стягаме с шайбата. Естествено, не разчитаме на нашите пръсти клещи, използваме си гедора. И накрая тягаме тръщочицата, за да знаем, че няма къде да мръдне. И не е готово. Вашия супер лек акумулаторен перфоратор с 1,8 джаула удар можете да поръчате още сега. Имате абсорбация, да не ви трепери в ръката. Тук има амортисьор от горната страна и от долната страна, да не ви вибрира ръката, да не си скапат китката. Адаптерчето SDS Fast Fix можете да го ползвате с всеки перфоратор за всяка приставка на Festool и така може да направите всеки един ваш перфоратор да бъде винтовер с FastFix адаптерчето. Поръчайте ги още сега, следете ни във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа за майстори.